Тайбе Юсеин взе бронза в борбата с мълниеносна победа на игрите в Токио. В събота чакаме медал и от боксерката Стойка Кръстева, която се класира за финал. Как върви мача на политическия ринг обаче? Ще има ли правителство или този рунд ще завърши с нокаут? Ще видим. Започваме. Двама горски служители загинаха в пожарите край Сандански. В Старо сел евакуират хора, има изгорели къщи. Какво се случва? Наживо, след секунди. Ще получат ли подкрепа министрите на Има такъв народ? Напрежението расте. Усещането, че вече политическите процеси не протичат по обичайната си демократична логика, е осезаемо. Трите поканени за подкрепа партии обсъждат. БСП реши да продължи разговорите. Опит за покушение срещу свидетел по делото Килърите. Стреляно е по колата му, докато е вътре. Големи индустриални компании у нас спират работа заради рекордно високите цени на борсовия ток. Високи са, защото има недостиг на пазара. Не е оправдано да не бъдат активирани допълнителните мощности, които стоят и не работят и са в резерв. Защо депутати обвиниха Български енергиен холдинг в бездействие и саботаж? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Добър вечер. Тежка битка с пожарите, които бушуват в страната и днес. Стихията взе и човешки жертви. В района на Сандански двама горски служители, включили се в гасенето на пожара, са загинали. Трети е в болница. Ситуацията в района е критична. Жесток пожари в Старо сел, там евакуират хора и има опожарени къщи. Министерският съвет е свикан спешно в този час, за да обяви нови мерки за справяне с бедствията. Следват свидетелствата на нашите репортери на живо в емисията. И да, отиваме към Благоевградско сега, на мястото, където пожарът днес причини смъртта на двама души и изпрати в болница трети. Какво е неговото състояние? Има ли опасност за хората в района? Сега питаме Станислава Христова. Здравей! Здравейте! Третият пострадал е с изгаряния по гърба. Той е транспортиран за преглед в болницата в Сандански, а след това оттам е транспортиран и за Пирогов. По информация от директора на Югозападно държавно предприятие инженер Дамян Дамянов, пострадалият е без опасност за живота. Иначе какво се случва днес? Около 7 часа сутринта е подаден сигнал за пожар в гората между селата Петрово и Голешево. На място се отзовават както екипи на пожарната, така и служители на Югозападно държавно предприятие. Около обяд огънят е локализиран. След обяд обаче в района излиза бурен вятър, който разпалва отново огъня. По това време на терен са били около 20 служители на Югозападно държавно предприятие. Сред тях са били и тримата, двама от които за жалост губят живота си, а третият пострада. Ето какво разказа инженер Дамян Дамянов за това какво се е случило около 16 часа днес. В 16 часа получих обаждане, че колегите, които са били на път над горния фронт на пожара, е станал нещастен случай. По обяснение на колегата, който е обгорен, но слава Богу е жив, силен порив на вятъра, възпламенява смрики, върхово се дига и нашите колеги просто не са могли да отреагират. Това става за секунди. За съжаление, млади хора си отиват заради нещастните горски пожари. Трагедия, абсолютна трагедия. Заради трагедията, която наистина е голяма, утре ден на траур е обявен в три общини. Това са общините Петрич и Сандански, откъдето са загинали, Петрич и Кресна, откъдето са загиналите, както и в община Сандански, откъдето пък е пострадалият горски служител. Иначе към този час пожарът е локализиран, борбата за неговото потушаване продължава, а опасност за населените места няма. Благодаря. Такава е ситуацията в Благоевградско, а сега към Старо сел, където бушува друг пожар, и Станислава Христозова, която е на място. Здравей.
Добър вечер, колеги. Както можем да ви покажем, тук продължават да гасят пожари. Още има много дим в къщите. Изгоряха 7 къщи. Хубавата новина е, че в някои от тях нямаше хора, тъй като те не живеят тук в селото. А тези, които бяха по домовете си, бяха адекватно и много бързо евакуирани. Проблема е друг. В южната част на землището на Старосел в момента бушува полски горски пожар и повечето от огнеборците са насочени именно там, за да потушават пламъците. Беше призован отново екип на военнослужащи от 61-ва Стремска механизирана бригада. Знаем, че на терен са 12 души, които се борят с огнената стихия и разполагат със специализирана техника 4 автомобила. Преди малко приключи и обхода на военния хеликоптер, който също се включи и тук над Старосел в гасенето на пожарите. Вижте повече в репортажа. Само да кажем, че движението към Панагюрище продължава да бъде отбито. Огънят тръгнал от дерето над селото. Първи видяли пламъците хората от най-горните къщи и веднага сигнализирали на телефон 112. В две от къщите са били възрастна жена и мъж, който е инвалид. Пожарът тръгна от къра и тръгна към селото. Какво е пострадало при вас? Тук се цялата стреха, всичко, племня. И сега спасявам и къщата. Обадиха ми се и се прибрах от Пловдив. Всичко ли е изгоряло? Ми почти. С инсулте. Пострадал ли е? Не е пострадал. Изкарали се го комшиите с кола. Около 10 души бяха евакуирани до потушаване на пламъците. Повечето от тях ще пренощуват при роднини. Община Кисаря е готова да предостави дома за възрастни хора при необходимост. Освободили сме в дома за възрастни хора стаи, където да може да настаняваме, ако се окаже, че някой няма къде да получи подслон. Чака медицинска сестра в момента, ако има някой пострадал от пожара, да може да окаже помощ. Заради силният вятър, пожара се разпространи към горския фонд на селото. За сега ситуацията е такава, че няма да дадем повече щети като сгради, имущество на хората. Единствено пожара се разпространява в полски и горски фонд. Кметът на Хисаря каза, че щетите са големи. Изгорели са още ракетната площадка и ферма. Сега към Министерски съвет на тема пожари и Милена Кирова. Да, защото премиерът Янев свика спешно заседание преди по-малко от час. Приключи ли каква е ситуацията при теб, Милена? Добър вечер. След спешното заседание, в което участие взеха освен министър-председателя Стефан Янев, също министрите на вътрешните работи, на земеделието, на отбраната и шефа на отбраната, премиерът се обърна към всички българи да бъдат изключително бдителни по отношение на ситуацията с пожарите в страната, като посочи, че тези, които участват в тяхното гасене, особено доброволците, трябва да бъдат добре инструктирани и то предварително. Що се отнася до общините и областните управители, те трябва да свикат своите щабове и своите екипи за борба с бедствията. Относно конкретните мерки, премиерът посочи, че се прекратява с заповед почистването на стърнищата, защото по думите му дори допира на машината с един камък може да предизвика искра и по този начин да се възпламени пожар. Въоръжените сили, които и в момента участват в гасенето на пожарите, са разпределени на районен принцип в страната. Министър-председателя за пореден път изтъкна необходимостта и от законодателството в тази посока за справяне с кризите. Какво каза още той? Вижте. Използвам възможността да призова всички наши сънародници да бъдем бдителни и да не допускаме случайни пожари, а там където видим да сигнализираме бързо и да се опитаме да сме в помощ за тяхното потушаване. Човешката дейност е в основата на тези пожари. Но най-важното, за което и направихме това съвещание, е да потърсим начини и действия за оптимизиране на работа на представителите на горските стопанства и доброволци да бъдат не само добре организирани, но и добре инструктирани. Най-важното, което е да запазим човешкия живот. В тази връзка направихме именно и това съвещание и набелязахме някакви мерки. Екстремен остава рискът от пожари в Централна и Югозападна България до 15 август. На местата, където вече има възникнали такива, при най-малка опасност за хората ще се преминава към евакуация.
Благодаря ти, Милена Кирова, за спешното заседание извънредно на Министерския съвет във връзка с бедствията. Президентът Румен Радев от Фейсбук изрази съболезнования на семействата, близките и колегите на горските служители, които днес загубиха живота си при гасенето на пожара в землището на Петрово. Президентът оцени ситуацията с пожарите в страната като сложна. Благодаря и на всички, които полагат усилия в борбата с огъня и призова ресорните институции към пълна мобилизация и опазване на човешкия живот. Жегите и пожарите вече причиниха много щети. Кога се очаква горещата вълна да премине? Да, ще има ли захлаждане или пък дъжд? Питаме сега Кристина Балинска. Добър вечер. Добър вечер. Да, твърде дълго продължава горещото време у нас. Утре е деветият пореден ден с предупреждение за опасно високи температури, а в Югозападна България и в районите на север от планините ще бъде и опасно ветровито. Много горещо остава и в останалите страни от Балканите, а заедно с горещия въздух продължава и преноса на сахарски прах, като прогнозите сочат за повишена концентрация през следващото денонощие почти навсякъде на полуострова, включително и у нас, особено в югозападната половина от страната. Промяна предстои в петък, когато от запад-северозапад ще нахлува относително по-студен въздух. Освен захлаждане, обаче ще има и валежи и вероятността за райони с градушка и значителни количества е твърде голяма. Подробности в прогнозата веднага след новините. Благодарим ти много, Крис, и заглаждане след само два дни. Очакваме го с нетърпение. Сега, време е за добрите новини. Огромна радост за цяла България донесоха днес спортистките ни в Токио. Тайбе Юсин спечели бронза в борбата с светкавична победа на Олимпийските игри в Токио и повали съперничката си на тепиха за 56 секунди. Калин Гугов видя всичко с очите си отблизо. Включваме го от Токио. Наситения с българско участие ден на борцовия турнир Тайбе Юсейн донесе бронзовия медал на страната ни в категория до 62 кг след безапелационна победа над Любов Овчарова от руския Олимпийски комитет. На Тайбей бяха необходими едва 56 секунди, за да стигне до техническия туш срещу своята опонентка. След като вчера Тайбе загуби полуфиналния си матч от японката Юкако Кавай с 2-3, днес нашата представителка имаше ново изпитание. Овчарова, която по-рано през деня отстрани Хена Катарина Йохансон от Швеция в репешажа. Буркинята ни обаче направи поредица от завъртания, като нито за секунда не даде инициативата на своята опонентка и експресно натрупа 10 точки, които и гарантираха медала. Четвърти за женската ни борба на Олимпийски игри. За Тайбе отличието идва след тежък момент в кариерата й, след като през септември 2020 скъса кръстни връзки на коляното и се възстановяваше близо 9 месеца. Щастлива съм, че днеска всъщност успях да покажа това, което мога. Наставленията ми бяха да наказвам всяка една грешка, така че нямах право на пропуск, защото не се знае дали ще да има друга грешка от нейна страна. След всичко, което ни се случи през тези всички години, горд съм с нея, че успя да се събере. Знаеме какво беше и положението преди една седмица, така че много съм горд, много съм щастлив, че успя да си извоюва нейното. Мисля, че когато се стигне до тази усмивка, до тази радост, всичко си заслужава. Вторият медал от 32-те летни олимпийски игри в българската витрина със сигурност няма да бъде последният. Стойка Кръстева ще се бори за златото в боксовата надпревара. Утре в борцовата зала продължават участието си Евелина Николова, Георги Вангелов и Миглена Селишка. Имаме представители още и в каратето, скока на височина и, разбира се, художествената гимнастика, така че стискаме палци на всички наши участници до края на олимпийските игри. Успех и на Тайбе Юсин утре. За първи път от 25 години България има финалист на Олимпийски игри в бокса. Стойка Кръстева ще се бори за златен медал в Токио, след като успя да победи японката Цукими Намики. години, точно толкова бяха нужни да изминат, за да види България отново свой финалист в бокса на Олимпийски игри. Направи го Стойка Кръстева в категория до 51 кг и на 7 август ще боксира за златото. Стойка удара лошо. Коментара на тези думи. Благодаря, малко по-малко са, 21, но надявам се да изглежда така.
там се получава. Много благодаря на треньора си Борислав Георгиев, който денонощно се рови дали мачове на Олимпиадата, дали предни мачове на противниците, разучава ги идеално. На мен ми идва информацията готова в 5-6 изречения. Отработват се предния ден чисто технически за следващия съперник. И в движение на мача коригира нещата, които не се получават. Каква е ролята на психологически на това, че се беше отказала, върна се в залата? И може би ще го погледнем така от положителната страна, че това е било необходимо някакво време, в което да си почина дали физически или психически. Мисля, че след като съм се завърнала с този уникален екип, се получават нещата, така че отново им благодаря. След като Стойка каза, че изцяло разчита на теб и на твоето разузнаване, какво казва разузнаването за финалистката от Турция, с която ще боксира Стойка? И Туркията ни е позната, имаме два мача с нея, едно на едно сме. На турнир Балкания победихме. На квалификацията в Париж ни дадаха загуба. За мен беше спорно съдийско решение, но няма да се оправдаваме с съдиите. Ще направим всичко възможно да изградим най-добрата стратегия и Стойка е един отличен професионалист, която спазва безкрайно всички указания. Така, на 7 август Стойка Кръстева ще търси път към спечелване на златото. На този път ще застане номер едно в схемата на боксовия турнир в Токио. Нас босе Чакъроглу от Турция. Росен Станчев за успеха ни в бокса. Да, чухме оценката на треньора. Много важна и оценката на близките в такива моменти. Те гледаха мача от дома си в плевенското село Върбица. От България първите поздравления тази сутрин Стойка получава от съпруга си Борил. Бях убеден в този неуспех. Спокойна и сигурна в себе си. И го заслужава да този успех и убедително си играеше всички срещи. След големия успех за Стойка Кръстева в Токио, тази сутрин най-развълнувани са родителите, които посрещнаха новината за победата и днес в плевенското село Върбица. Емоцията беше голяма. И пак се радвам, че ще победи другия път. Голяма гордост. Но като родител ще кажеш, тя мина през прекалено много трудности. Но амбицията и волята са преди всичко. И труда, който тя даде, ето най-накрая даде плод. Бащата на Стойка, Желязко Петров, разказва, че още като ученичка тя започнала да тренира бокс. Тайно от него. Всичко друго бях съгласен, всякакъв друг спорт, но за бокса бях против. Първият тренер Стефан Петков, той ме убеди в края на краища, че Стойка е добра. Чудесно игра и заслужено си спечели срещата. Надявам се и на финала да се представи по същия начин. За мен тя показва един съвременен стил на игра. И в технически и тактически изпълняващи своите задачи. От началото на Олимпийските игри всички в село Върбица следят всеки матч на Стойка и се надяват да я посрещнат скоро с олимпийско злато. Селото е подготвило посрещане на Стойка, след като се завърне в страната, достойно като олимпийски шампион. Да, вълнуват се хората, радват се, много са щастливи, представяме България. И в събота цялото село ще бъде пред екраните и ще стиска палци на Стойка за златния медал. Сега към политическата ситуация. Служебният премиер с остра критика към преговарящите за съставяне на кабинет. Стефан Янев коментира начина, по който се определят приоритетите и постовете в потенциалния нов бъдещ кабинет. Предупреди, че когато няма ясна, точна и последователна връзка между политици и граждани, това се наказва от избирателите. Усещането, че вече политическите процеси не протичат по обичайната си демократична логика, е осезаемо. В тази връзка, по мое мнение, гражданите имат право да знаят отговорите на няколко важни въпроса. На първо място, кой определя приоритетите, кой определя постовете в потенциалния нов кабинет, в процеса на неговото изграждане и сформиране, както и имат право да знаят и трябва да разбират логиката за провеждане на политическите консултации и как те ще доведат до работещо парламентарно мнозинство. Тази сутрин Има такъв народ представиха в парламента важните за тях приоритети, върху които трябва да работи едно бъдещо управление и поискаха подкрепа. Какви са нагласите на възможните им партньори? Следват позициите им от днес.
Ден след като Има такъв народ представиха проектокабинета си и проведоха срещи с Изправи се БГ, ние идваме, Демократична България и БСП, днес призоваха от парламентарната трибуна за подкрепата им. Филип Станев изброи приоритетите им в областта на правосъдието, икономиката, здравеопазването, социалната политика, образованието и земеделието. Неведнъж сме излагали пред вас, както и пред българските граждани, пред суверена, че политическа партия Има такъв народ е последователен проект, който цели изчегъртване на корупционния модел на управление през последните 12 години. В случай, че считате тези цели за общи между нашите парламентарни групи, ще очакваме от вас да подкрепите така предложения от нас състав на Министерски съвет. Кандидатът за премиер Пламен Николов отново посочи, чия подкрепа очакват при гласуването на кабинета в пленарната зала. Винаги сме казвали, че партиите на протеста са наш предпочитан партньор, но разбира се, имаме, търсим подкрепа навсякъде. А това, че дълго време мислят преди да отговорят, притеснява ли? Не, по-добре да се обмисли по-бързо, отколкото се отреже веднага. В предаването на БНТ още от деня кандидатът за министър на финансите Пламен Данаилов напомни, че по време на разговорите с трите формации е имало съвпадение по много от приоритетите. Тази програма беше представена на, както казах, на трите политически партии, с които имахме разговор и срещнахме сериозна подкрепа от гледна точка на, че има наистина много съвпадения и в това, което те искат да направят. А кандидатът за правосъден министър Момчил Иванов обясни пред журналисти, че има много добро отношение към хората от Демократична България. Той направи този коментар в отговор на въпрос каква подкрепа очаква от тях, след като в свой пост във Фейсбук ги беше нарекал, цитирам, майко продавци. Този пост беше срещу конкретен човек. Кой? От моя избирателен район, срещу конкретен човек и това, което пише цяла седмица за чалгари, мутри и така нататък. Ние имам най-добри чувства към хората от Демократична България, наистина. Иванов коментира и актуалната тема от съдебната власт. Може ли мандатът на главния прокурор да бъде прекратен предсрочно? Смятам, че може. С законодателна инициатива, която мисля, че има воля тук да се случи. Демократична България още не са взели решение дали ще подкрепят проектокабинета на Има такъв народ, каза в кулоарите на парламента Христо Иванов и обясни защо. Ние сме една сложна демократична конструкция от три партии с органи и така нататък. Така че ще кога, има. Кога може да имате вече готово? Вчера коментирахме, че вероятно ще бъде в началото на следващата седмица. По-късно Христо Иванов разговаря близо половин час с Майя Манолова в стаята на Изправи се БГ, ние идваме в парламента, но и двамата отказаха конкретни отговори пред медиите. Обсъждахме ситуацията, която е достатъчно сложна. Ситуацията е много сложна, естествено да обсъждаме, не сме се разбирали за нищо. От ДПС и ГЕРБ днес не коментираха проектокабинета. А след 4-часово заседание, Националният съвет на БСП реши да продължи разговорите с Има такъв народ относно предложението им за правителство. БСП смята, че декларацията с приоритетните политики, представена от партията на Слави Трифонов, не отрязва всички искания на социалистите. С подробностите Александър Марков. След 4-часовото заседание на Националния съвет на БСП, лидера Корнелия Нинова обяви, разговорите с Има такъв народ продължават. Политическата декларация, представена от формацията на Трифонов, не удовлетворявала напълно социалистите. Националният съвет намира, че в тази политическа декларация не са отразени достатъчно нашите предложения. Има най-важните, като преизчисляване на пенсии и помощ на млади семейства, но има неща, на които ние държим и не са отразени, както има такива, по които ние не сме разговаряли, не сме постигали съгласие. Съгласие има по преизчислението на пенсиите и помощите за млади семейства. Социалистите настояват, ако дадат своята подкрепа, то да бъде сключено споразумение с ясни ангажименти и срокове за изпълнение. В студиото на Още от деня кандидата за финансов министър Пламен Данаилов отговори на настояването на БСП. Не чух точно какво искат да ревизират. Разбира се, ние нито сме затваряли врата, нито сме казвали край, повече няма да разговаряме. Така че най-вероятно още утре може би ще продължат разговорите. От БСП потвърдиха, че не настояват за министерски постове. Оставаме на позиция, че нямаме предложения по министри. Изобщо принципно и последователно следваме това, което сме ви казали от първия ден. Но държим в този документ по-коректно да бъдат нанесени резултатите от нашите преговори. Нинова отрече да са звънели от Дондуков 2, за да откаже БСП подкрепа на проекта кабинета, каквато информация се появи в медии.
Не знам за такъв натиск. Върху нас, върху мен не е упражняван такъв натиск. Нито дори намек от страна на президентството за това да не подкрепяме такъв кабинет. Така че слагам го в графа интриги. Преди пленума вътрешната опозиция критикува ръководството. За около месец ръководството на партията извървя един дълъг път. От сериозни критики към Има такъв народ до 90% съвпадение на програмите и как беше вчера много. Ние се чувстваме уважени партньори. И сега влизам вътре да разбера каква е цената на това нещо и да разбера кога точно ще я плати партията. Националният съвет дължи на членовете и избирателите на БСП споразумение с ясни и конкретни ангажименти. Трето, да видим дали има червени линии, които ние ще поставим и които няма да се повдигат и които ще бъдат разграничителни, ако тези въпроси са част от дебата в парламентарната зала. Кога точно БСП ще реши подкрепя или не проекто кабинета, остава отворен въпрос. Служебният кабинет ще пита Конституционния съд, може ли правосъдният министър да иска отстраняване на главния прокурор. Това на практика е подкрепа за искането на министър Стоилов за тълкователно решение по темата, след като Висшия съдебен съвет, знаете, отказа да разгледа по същество искането му за освобождаване на Иван Гешев. Кабинетът прие днес и доклади на икономическия министър Кирил Петков, за да има повече контрол над публичните средства и промяна в статута на определени компании. Още от Ирина Цонева. Янаки Стоилов съобщи, че Конституцията на България му дава право като министър на правосъдието да иска предсрочното освобождаване на съдии, прокурори и следователи. Затова според него е логично това да бъде възможно и когато се отнася за тримата големи в съдебната власт при налични мотиви. Става дума за тежко нарушение или системно неизпълнение на служебните задължения, както и действия, които водят до уронване престижа на съдебната власт. Стоилов обясни, че искането е допустимо, тъй като до момента Конституционният съд не е давал становище по този въпрос. Той допълни, че именно тази част от Конституцията е предизвикала противоречиво тълкуване сред членовете на Висшия съдебен съвет, заради което и искането му за предсрочно отстраняване на Иван Гешев беше оставено без разглеждане и счетено за недопустимо от кадровиците. Смятаме, че това правомощие на министъра на правосъдието е в съответствие с принципите за разделение на властите и правовата държава, защото ако се приеме обратно разбиране, ще се окаже, че само членове на Висшия съдебен съвет могат да инициират такава процедура. А това противоречи с идеята за баланса и взаимния контрол между властите. Правосъдният министър ще сезира и Върховния административен съд заради отказа на ВСС да разгледа по същество внесеното от него искане за освобождаване на Гешев. Икономическият министър Кирил Петков пък инициира промени в своя ресор. Той внесе доклад за изваждането на компанията Монтажи от Държавната консолидационна компания и преминаването и на пряко подчинение към Икономическото министерство с цел повече прозрачност и контрол върху изразходваните средства. Още в началото на своя мандат като министър Петков извади данни за близо 700 милиона лева, дадени от ДКК на фирмата Монтажи за строеж на язовири. По този начин ще предотвратиме ситуации, както в 400-те язовира, които тази компания строеше без никакви търгове и без обществени поръчки. А и накрая бяхме останали само с 10 язовира напълно завършени и то празни. Подобни стъпки са направени и за други дружества. Замразен е и проектът за строеж на правителствен комплекс в технопарка за 190 милиона лева. На въпрос на БНТ при толкова проекти и задачи, които има като визия, защо отказа да бъде министър и в редовен кабинет, той подчерта, че за него е важна екипността. Един министър пролет не прави, ако мога така да кажа. Приемствеността в действията на настоящите министри и техните евентуални наследници е въпрос на стратегическо мислене за бъдещото развитие на България, казаха днес повечето членове на служебния кабинет. Приемственост за исканията си вярва и Янаки Стоилов. И това според мен ще бъде един важен тест за тези неща, които се говорят по отношение на задълбочаване на съдебната реформа, на отчетността и отговорността на магистратите.
да продължи започнатото пожелана наследника си и спортният министър. По думите му, във ведомството си заварил 60 милиона бюджет, от който 30 милиона не се знае къде са отишли. 25 милиона са поръчки за тези въпросните ДЗС-та за поправяне на или реконструиране на физкултурни салони, които са изплатени авансово между 23 и 29 декември за нова година. Са изплатени на 100% същия ден на изплащането им. Всички дружества, получили тези милиони, били създадени в последния момент, посочи още министърът. Скандали в парламента от сутринта до обяд. Предложението на ГЕРБ за създаване на временна анкетна комисия, която да проучи фактите и обстоятелствата около използването на СРС-та по време на предизборната кампания, отново нажежи пленарните страсти. Движението за права и свободи пък поиска да се провери дали вътрешното министерство упражнявало натиск върху членове и симпатизанти на партиите. Имало ли незаконно подслушване? Николай Минков по следите на истината. Обидни реплики, квалификации и взаимни нападки се чуха по време на близо 2 часа и половина дебат по създаването на временна анкетна комисия, която да установи фактите и обстоятелствата за използване на специални разузнавателни средства по време на кампанията за 46-тият парламент. На този фон обаче, без всякаква дискусия, премина предложението за изслушване на главния прокурор по доклада за дейността на Бюрото за защита на свидетелите. Вижте и подробностите. ГЕРБ обвини вътрешния министър Бойко Рашков за директна намеса в предизборната кампания при представането на мотивите за създаване на анкетната комисия. ГЕРБ винаги сме считали, че трябва порочните, зловредните практики, свързани с изборния процес, да се показват наяве. Но не подкрепяме в продължение на един месец МВР да се ползва за бухалка и репресивен апарат срещу една определена политическа партия, и това е политическа партия ГЕРБ. От левицата се обявиха против създаването на комисията и защитиха Рашков. Ето това свърши господин Рашков, това свърши служебното правителство, че ви ограничи този вот, от който вие вкарвахте народни представители, без да имате тяхната подкрепа. И правихте мнозинства 12 години. И 12 години управлявахте България по този начин. С едни 200, 150, 200 хиляди гласа, които не ги заслужавахте. От Демократична България предложиха вместо да се създава анкетна комисия, парламента да не губи време, а да реформира прокуратурата. Госпожо Танасова, радвам се, че минавайки в опозиция, разбрахте какво нещо е демокрацията. От ДПС заявиха, че ще подкрепят комисията и предложиха да бъде разширен обхвата и за полицейски натиск и тормоз върху партийни членове и симпатизанти и представиха аргументи. Ние имаме клипове как горските бият с метални пръти по време на предизборна кампания. И тук вината на ГЕРБ е огромна. Аз искам да запитам новите партии, които искат да изчегъртват този модел. Може ли този модел да бъде изчегъртан със същите средства? Отговорът дойде от Има такъв народ. Както е лицемерно ГЕРБ да говорят против полицейското насилие при положение, че един от депутатите им носи отговорност за боя върху хората, по същия начин е лицемерно вие да говорите за натиска на горските, защото горските в смесените региони са функция на ДПС. И това е факт. И останалите реформаторски партии се обявиха против комисията. Умилително е цялото това гугукане между ГЕРБ и ДПС. Извинявайте, ама с тия милиционерщини няма да минете. Обвиненията в реваншизъм от страна на ГЕРБ, които управляваха официално, са до някъде оправдани. Когато идват обаче от страна на ДПС, които твърдят, че не са управлявали, будат недоумени. Лидерът на ДПС обвини опонентите в лицемерие и двойни стандарти. Допускането на явни нарушаване на правата на гражданите, които са защитени по Конституция, и то от репресивен държавен апарат, вече е реваншизъм спрямо определена част от гражданите на страната, а в конкретния случай вашето поведение и действие, според мен, е и заявка за диктатура. След цел преди обед дебат и предложението за временна анкетна комисия бе отхвърлено. На този фон само 10 минути бяха нужни на депутатите, за да приемат предложението за изслушване на главния прокурор за дейността на Бюрото за защита на свидетелите.
Големи индустриални компании у нас спират работа заради рекордно високите цени на борсовия ток, предупредиха от Асоциацията на индустриалния капитал. Днес беше отбелязан рекорд от 400 лева за мегават час на свободния пазар. От Има такъв народ обвиниха в бездействие ръководството на Български енергиен холдинг и призоваха енергийния министър да се разпореди за пускане на допълнителни мощности за производство на електроенергия от държавните централи. Рекордната цена на борсовия ток от 400 лева за мегават час предизвика остра реакция от страна на бизнеса. От Асоциацията на индустриалния капитал поискаха оставката на цялото ръководство на Българския енергиен холдинг, спешен внос на ток, ограничаване на износа на електроенергия за Гърция и незабавно включване на държавната ТЕЦ Марица Изток 2 на пълни обороти. Не е оправдано да не бъдат активирани допълнителните мощности, които стоят и не работят и са в резерв, защото при тази цена на електроенергията те ще работят на печалба и ще покриват общата си годишна загуба по този начин. В Народното събрание от Има такъв народ предупредиха, че енергийната борса от дни е в хаос, неуправляема ликвидност и ниско предлагане на електроенергия. От партията на Трифонов поискаха държавната ТЕЦ Марица Изток 2 да включи допълнителни мощности, тъй като сега работи само на 25% от капацитета си. Има въглища, има капацитет, има възможности. Въпросът е странното бездействие на Българския енергиен холдинг, което за нас, лично за мене, споделям моето лично мнение, моите колеги ще кажат, за мене е саботаж на българската индустрия. От Българския енергиен холдинг заявиха, че разбират сложната ситуация и тревогата на работодателите и политиците, но не е толкова лесно бързо да се пусне или изключи един блок, тъй като е нужно технологично време. В момента ТЕЦ 2 работи с 3 блока и подготвя четвъртия да влезе в нормален режим на работа. Чакаме пазарните обединения с Румъния, които се бавят, не по наша вина, не по вина на България, разбира се. И това обединение, надявам се, да влее повече ликвидност от Румъния, Унгария и Германия, където цената на електрическата енергия в момента е по-ниска. Заради скъпия ток не спряха работа КЦМ Пловдив, Прогрес Стара Загора и няколко леярни в страната. А Временната комисия в парламента, която проверява употребата на полицейска сила и дали са подслушвани протестиращите, е получила от МВР записи как се унищожават СРС-та. Това стана ясно по време на второто заседание на комисията, председателствана от Николай Хаджигенов. На записите се виждало как в средата на месец май в дирекция вътрешна сигурност на МВР и в ГДБОП са унищожавали специални разузнавателни средства, които били прилагани спрямо протестиращи, общественици, журналисти и политици по време на протестите от лятото миналата година. Както и сред тях. Според Хаджигенов, вече били известни имената на над 130 подслушвани и проследявани и се очаква този списък да се увеличи значително. Сред подслушваните имал и действащ прокурор от Софийската градска прокуратура. Маскиран мъж стреля срещу свидетел по делото Килърите в Горна Оряховица. Рано тази сутрин 44-годишният Цончо Ненов бил в колата пред дома си заедно с пътник, когато забелязал маскиран мъж в храстите, който произвел няколко изстрела по автомобила му. Огледите на място продължиха часове. Стрелецът все още се издирва, по случай образувано досъдебно производство за опит за убийство. Цончо Ненов е един от ключовите свидетели по делото Килърите, по което Георги Валев, Петър Стоянов Сумиста и Васил Стоянов Кеца получиха най-тежкото наказание – доживотен затвор, без право на замяна. От МВР заявиха, че на този етап е трудно да се каже какъв е мотивът за стрелбата. Има такива подозрения, че е така, но разбира се, че това трябва да се изясни, когато се открие онзи, който е стрелял. Иначе трудно е да се каже какъв е бил мотива да се стреля срещу този човек. Това е. До момента не е разкрит този нападател, но се надявам, че в близките дни ще го намерят. И важното от света, Литва вече връща мигранти, които се опитват да влязат от Беларус. Вилнюс е изправен пред безпрецедентна мигрантска криза на фона на подозрение, че Минск целенасочено използва човешки поток като оръжие в отговор на санкциите на Евросъюз. Страната обмисля да поиска помощ от Брюксел. От началото на годината в Литва са влезли над 4000 мигранти, предимно иракчани, а за цялата 2020 само 81. В страната вече пристигнаха подкрепления от Европейската агенция за охрана на границите Frontex. Агенцията засне видео, което според Литва показва как беларуски граничари ескортират мигранти към страната.
На този фон Литовското вътрешно министерство разреши използване на сила за отклоняване на мигранти към официални гранични пунктове или към дипломатически мисии за искане на убежище. 2000 мигранти, предимно от Ирак, са настанени временно на литовските гранични пунктове. В Ирак не е добре. Искам да отида в Германия. За да приеме човешкия поток, Вилнюс строи нови центрове за настаняване, като в Руднингай, където местните не се радват на център за 800 души. Не се чувстваме в безопасност. В лагера дори няма надежна ограда. Могат да излязат във всеки момент. Тези хора са страшни. Изглеждат добри, усмихват се, но какво ще стане, ако излязат? Вилнюс започна изграждането на погранична стена на стойност 100 милиона евро и в началото на юли обяви извънредно положение в страната. Границата между двете държави е дълга близо 680 км. Преди дни ръководителят на европейската дипломация Жозеп Борел посочи, че мигрантите се използват като оръжие. Той поиска обяснение от иракските власти защо летището на Багдад се използва за трансфер на мигранти към Беларус, откъдето те незаконно се изпращат в Литва. Междувременно президентът на Беларус Александър Лукашенко нареди разследване на смъртта на иракчанин, открит край границата с Литва. Според държавния глава, жертвата е починала в ръцете на беларуските граничари. Ливан отбелязва мрачно една година от мощния взрив на пристанището в Бейрут. След гибелта на 200 души и хиляди пострадали, още никой не е понесъл отговорност за незаконното складиране на 3000 тона амониев нитрат, които предизвикаха експлозията. Докато огневът и тъгата на хората не утихва, страната е без правителство и преживява криза във всички области. Следите по сградите на пристанището още показват силата на взрива. Година след него на една от тях стои надпис «Всеки ден е 4 август, докато престъпниците не понесат отговорност». Не сме забравили. Това е част на гняв и тъга. Цялата ми къща беше разрушена. Разследването на една от най-мощните неядрени експлозии в човешката история буксува. Не се допускат разпити на хора от висшия ешелон. Никой не е наказан за това, че огромно количество от едно опасно вещество е престояло в пристанищен склад цели 6 години. Близки на жертвите напразно искат възмездие за погубения им живот. Не само градът носи белези от трагедията. Тя е запечатана в душите на неговите жители. Кварталът ни се промени. Духът на хората се промени. Този надпис гласи «Заложници на държава убиец». Шади Риск е заснел момент от миналия 4 август, преди да бъде тежко ранен. Той е оцелял с 350 шева по тялото си, гневен е на държавата и се готви да емигрира в Канада. Не се чувствам в безопасност в моята страна и искам да я напусна. Това е най-тежкото решение в живота ми. В трагедиите има и щастливи моменти. Днес едно семейство празнува първия рожден ден на своя син Жорж, роден след взрива в полуразрушена болница в Бейрут. Жорж беше символ на живот. Мнозина почерпиха сили от него след взрива. Взривът доведе до оставка на правителството, но въпреки международния натиск в Ливан няма промяна на политическия модел. Заради сложните отношения между религиозните общности, страната и днес няма правителство, което да я извади от кризата. Отутре Българското национално радио има нов временно изпълняващ длъжността директор Милен Митев. Юрист по образование и дългогодишен служител на радиото. Той беше предложен от председателя на съвета за електронни медии Бетина Жотева и избран единодушно. До тук се стигна, след като вече бившият директор на БНР Андон Балтаков подаде оставка заради дълбоко лични причини. Този мотив беше приет, но предизвика възмущение у един от членовете на СЕМ. Господин Балтаков нямаше достойните взаимоотношения с съвета за електронни медии. Той имаше своето изключително лабилно психическо поведение с подаване на оставка, с неподаване на оставка. Моето мнение е, че трябва да му бъде приета и гласувана оставката, тъй като личните му причини са достатъчно основателни. Основната ми задача сега ще бъде заедно с екипа на радиото, наистина преди всичко да съхраним атмосферата в медията, да поддържаме един позитивен диалог както помежду си, така и с други организации да не позволим някаква дестабилизация, докато бъде проведен конкурса, на който ще бъде избран нов генерален директор. Така се разделяме. Приятна вечер!